Само 45 минути. Цяла пътека е нега около 6 сата. Не знам дали си задържа. Сейчас у телефону рад. Пауза биде. Оставим също, може да оставаме на колилата и одеме на по-тежка за сега. Защото упоминаваме първи дел, килограмови тайп и горе и половото. Екипата чека.
majčina dušća, sam našao. Stignava na Vrvu. Kontalno smo na glavu 923 metara. Dole je Dojerad. Dole je Butkova. Ето македонски да, български да. Това е това, трога не ще го викат. Езикът. Има и други планинари.